част на готвенето ми. Днес ще правим сандвич, само че не е такъв сандвич. Първо, ама преди да започнем, ударете по един лайк. Имам 87 лайка. Дошли сме до 100 абоната. Значи, добре, нека да спра. Взимам лезата и я мажем на тая питка. Какво е това? Ама само, че има тактика. Нали виждате? Само от едната страна се слагат продуктите, защото ако не ги сложиш, няма да ти се получи. И затова слагаш от едната страна продуктите. Ама първо взимате малко майонеза, мажете от едната страна. Сега, следващото е краставицата. Сега го слагате красавиците и ги наслагате. Не ги наслагате чак толкова много. След това моцарела. Да сложим пак. Режем моцарелата. Аз много харесвам кашкавал или моцарела. Това ми е любимото, защото много харесвам кашкавал. И също така харесвам да ми е такова... как се казваше? Харесвам да ми е кашкавал. Сега аз ще сложа много ще си сложа топело, защото доста харесвам топелото. Ама вие може да сложите колкото искате, защото не е нужно колкото трябва, а нужно колкото искате. Значи сега взимай кашкавала, отварям го. Те опаковки на връзли направили са за... Сега така ще ги направим, че то трябва да си харчиш времето. След това си го разкъсваш така. След това слагаш шунката. И шунката се така правиш. И завиваме. И е хубаво да си го сложим на тостера. Ето как изглежда. Сега махаме работа. Ето го топля тостера. И сега чакаме да се изгрее тостера. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега като се е изгрел, го слагаме на тостера. И чакваме така. Няколко секунди сега го слагаме така. Какво каза? Чакай, челията ми браво ми, защото всеки. Айде бе. Не.
Обръщате го. Вау, снимки бирова. Пак го връщаме. Холиме. Ще го бърнем 3 пъти, защото нещо не остава нещо. Какво казваш? Аха. Мисля, Джейн Банди те е арестувал, така? Така ли? Да. Успях! Това беше доста добре. Успяхме! Ах, майко! Салфетките! Браво, че стана тихо. И сега, като съм го изключил, махам го, че сигурно пак ще се опава. Добре, че се сети да го изключи, иначе те ще ми стане пожар. Значи сега... coffee, bro. Взимаме чашка, тая я взимаме, ще я изпием. Готово. Сега послушаваме. Hi, little baby. Come, little baby. Joshua. Разимаме.
отивам си, дойдех в стаята тук, защото този звук, който го чувахте, бяха майстори. Правим нашата голема тераса, защото я прави на ремонт. И също така, честита Баба Марта. И да си пожелате късмет, които имат рожден днес, които имат рожден ден, честит рожден ден, да са живи и здрави. И също така се пазите и да не ставате болни. Ама се преместих тук, а вчера беше Баба Марта. Иначе взех си едно такова мляко за шоколад и сметана. Взех си малка лъжичка за млякото и съм си взела ариан, както го знаете. И също така съм си взела самнича. Това не знам как ще го изпия или да го изям, да кажа. Ама нека го пробваме за вас, да пробвам всичко това, да видите, че е вкусно. Значи, започвам с самнич. Има моцарела, кашкавал, шунка и царевица и майонез. Вие видяхте какви съставки, аз даже ви казах. Тук ще изяма. Тук има хубава хапка, като гледам. Брутално е. Няма да пила от Ариана. То също много хубаво. И за финал млякото. А вие можете да се абонирате за канала, да ударите пъти лайк, че сме, както пак да ви кажа, че сме 87 лайка. Ама сега с млякото, виждате ли тази ментала? Отдолу има шоколад също. И ако си размъркате за няколко 3 секунди, няколко минути с лъжичката, няколко секунди с лъжичката, то се превръща сметаната в шоколад. Сега ще ви покажа. Ето вижте колко хубаво се получава. Още малко ще го разбъркаме. Виждате, нека го пробва. Взимам се една голема лъжичка и нека да пробва. Това е уникално. Такова хубаво нещо не съм ял. Усеща се как е студено, защото това е за хладилника, това е такова мляко. А от мене, чао, дарете по един лайк, а от мене, чао!